Здравейте, приятели! Правим това видео, за да успеем да докоснем хората, които не успяха да присъстват на архитектурно-строителната седмица и да ги запознаем с нашия щанд. Ние от ForDecor четвърта година подред участвахме и представяме вратите Аркадо, на които ние сме официален вносител за България. Симпозиума беше доста посетен, като ние от ForDecor може да се похвалим с може би най-добрата посещаемост на нашия щанд. Стотици хора се докоснаха до вратите Аркадо, а ние успяхме да им разкажем за всички новости, успяхме да им презентираме нестандартни врати, като двукрила, тапетна или стъклена врата, и те определено бяха впечатлени от тях. Не случайно, още от сега запазихме щанд и за 2025 година. И тази година архитектурно-строителната седмица се проведе в Интерекспо център в град София от 3 до 6 април. Искрено ви благодарим, че от първия час до последната минута нашия щанд беше посетен от вас и вашия интерес успя да ни зареди, че това, което правим, се оценява и хората харесват нашите продукти. Имахме възможност да презентираме на доста хора качеството на вратите Аркадо и да изтъкнем предимствата на качествената от некачествената врата. На този симпозиум имаше и доста професионалисти, дизайнери, архитекти и строителни предприемачи, които проявиха голям интерес към вратите Аркадо. Това също ни дава самочувствие, че продукта, който продаваме, е достоен дори и за най-изисканите обекти. Не случайно вратите Аркадо се наложиха на пазара като качествен продукт. Първо, защото са изработени от висококачествени материали. Второ, защото имат доста голямо разнообразие. И трето, защото различните врати, които ние предлагаме, допълват цялостното портфолио. Вратите Аркадо, освен стандартните интериорни врати, предлагат нестандартни решения като стъклени врати, предлагат двукрили врати, плъзгащи системи, които може да бъдат изкрити в стената, предлагат както интериорни, така и екстериорни врати, подходящи за външни условия. Посетителите бяха учудени от това, че вратите Аркадо могат да се изработват в доста нестандартни размери, а дори има и модели, които могат да се изработят до сантиметър. За финал искаме да изкажем своята огромна благодарност към всеки един посетител, който е отделил от времето си, за да дойде на нашия щанд.